И здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите тази уникална захранка за шаран. За да направим захранката ни трябва една филия пълнозърнест черен хляб, чайна лъжица мед, чайна лъжица олио, ето този жълтък и една половин чайна лъжичка ванилия. Време е сега за смесването. Първо трябва да вземем средата на хляба и да го сложим в купичката. Следващата стъпка е да вземем една чайна лъжица мед и да го изсипем в купичката. Следващата стъпка е да изсипем половин чайна лъжичка ванилия в купичката. И естествено след това да изсипем жълтъка. И сега започва месенето. Майко. Става нещо. Сигурно. Малко странна консистенцията. Става нещо. Май стига хал. След като сме разбъркали, трябва да добавим още една филийка хляб. След като сме разбъркали, сме направили една много хубава топка след много стискане. Трябва да добавим изключително малко олио. Ама много малко олио. Ето така. И продължаваме още да бъркаме. Приятели, след като сме направили тази хубава топка, след много мачкане, я слагаме в купата, затваряме купата и заминава в хладилника за около 4 до 5 часа. И от мен на слука.